Аромата е цялото нещо, което ми е любимото от кафето. Аромата, когато отвориш един пакет кафе, как замирисва, когато сутрин, когато приготвяш самото кафе, как замирисва. Аз вкъщи обичам да се правя кафе на джезве. И един ден видях как един колега направи едно много красиво кафе, което ми направи силно впечатление и аз реших да пробвам същото нещо. Изглеждаше много лесно, но когато опиташ, разбираш, че изобщо не е толкова лесно, колкото изглежда. И малко по малко започнах да практикувам това изкуство, което се нарича лате арт. И занимавам се от 4 години с това нещо специално. В началото ефекта не беше толкова голям, но беше толкова силен, за да ме накара да развивам изкуството. Има 3 стила, които са основни в лате арта. Единият е класическия free pour се казва. Тогава, когато изсипваш върху кафето, изсипваш затопленото мляко и се получава картинка само с изливането на млякото. Другият стил е с шаблоните, които правя аз. Него също си го има, не съм измислил топлата вода, също си го има, просто аз разчупвам самите стилове и ги поднасям по малко по-различен начин. Може би това е моят стил. Всички поръчки, които имам, аз се стремя да бъдат се носа за човек, който трябва да се почувства специален. Най-интересната поръчка, която съм имал, беше наскоро с Владо Пенев и Марта Вачкова. Решихме да им поднесем капучино с техните лични имена. Получавам предложения, да направя изненада за някой рожденик, да направим изненада за именник, да направим изненада за влюбена двойка. И за деня на кафето съм подготвил себе си, да дам всичко от себе си, за да мога да поднеса на клиентите много качествено, не само вкусово и визуално кафе на всеки един. Искам да се остана в България. Виждам, че и тук мога да успея, виждам, че и тук мога да оставя нещо хубаво. Искам българите да се радват на нещо, което го няма в чужбина и примерно чужденците да дойдат в България заради това нещо, което го няма при тях.